Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Точно в 9 добро утро, вие сте с Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. България все още няма морбили за сега, но трябва да се вземат мерки. Това каза в денят започва директорът на Центъра по заразни и паразитни болести, професор Ива Христова. Вакцинационното покритие у нас е около 80%, но трябва да се навакса до над 90%. Тя обясни, че заболяването е много заразно и всички пропуснати вакцинации трябва да се направят, защото в съседна Румъния ситуацията е тежка. Професор Христова коментира и грипната епидемия. По думите и в момента сме в разгара на заболеваемостта. София продължава да е с една от най-ниските нива на заболели. В някои от областите, които първи взеха мерки, както да кажем в Смолян, има дори понижение на заболеваемостта. В други, които скоро взеха мерки, както е София област, продължава повишаването, т.е. те са рекордьора в момента с най-голям брой заболели. Големите градове, които взеха мерки, има минимално, т.е. Бургас, Варна, Плевен, има минимално така промяна в посока на понижение, макар че при Бургас е доста по-сериозна тенденцията за намаляване на случаите. Политика. В момента си играем с интересите на града. Това заяви в денят започва общинският съветник професор Вили Лилков по повод поредния провал на избор на председател на столичния общински съвет. Според него една от причините да не може да се стигне до избор е страхът на партиите, че ще бъдат обвинени в сглобка. Ние не искаме ръководни места в комисиите и ключове постове. Искаме СОС да заработи, заяви още той. Според него Васил Тързиев трябва да присъства в преговорите с всички политически сили и обясни, че изборът на Цветомир Петров е провален заради намеса на политическите централи. Има един страх, панически страх в няколко от политическите сили да не би да ги обвинят в това, че правят сглобка. В момента сме стигнали до такава граница, до такава ситуация, в която ние почваме да си играеме с интересите на града. И вкарваме града в криза от гледна точка на дребни, буквално дребни политически интереси. Някой си смята, че ако ние изберем председател на Общинския съвет и отпушим работата на Общинския съвет и започнем да решаваме проблемите на София, едва ли не ще направим голямо престъпление спрямо своите партии. От света италианските фермери се включиха в протестите на земеделците в Европа. Недоволството им е срещу поскъпването на дизела, както и огромната разлика между цената, която плащат за продуктите си, и цената, на която достига до пазара. Според тях все по-строгите закони убиват компаниите и ще унищожат местното производство в Италия. Във Франция фермерите пък заплашиха, че ще блокират Париж от днес. Вътрешният министър мобилизира 15 000 полицаи, които да попречат на тракторите да влязат столицата и други големи градове. Съединените щати дадоха първи жертви в Близки изток от началото на войната. В Газа 3 американски военни са загинали и повече от 30 са ранени при нападение с дрон срещу база в Североизточна Йордания до границата с Сирия. Йордания осъди терористичната атака и обеща сътрудничество. Вашингтон обвини проирански групировки, които действат в Сирия и Ирак. Иран отрече да е замесен. Президентът Джо Байден обеща отговор и запази минута мълчание по време на предизборно събитие в Южна Каролина. Японската космическа агенция възстанови връзката с модула SLIM, който кацна на Луната на 20 януари. Лунният модул е възобновил работата си, след като беше изключен в продължение на седмица заради проблем с захранването. Соларният му панел отново улавя светлина след промяна на ъгъла на Слънцето и модулът е започнал научни наблюдения. SLIM се прилуни в малък кратер, като слънчевите му клетки бяха обърнати на запад и до тях не достигаше слънчева светлина. Това принуди Японската космическа агенция да го изключи, за да запази батериите му за рестартиране на по-късен етап. Модулът е предназначен да изучава кратерите и релефа на Луната. Япония е едва петата страна след Съединените щати и бившия Съветски съюз. Китай и Индия осъществила успешно кацане на естествения спътник на Земята.
Сега не пропускайте прогнозата за времето с Владимира Илиева. Разделяме с пожелания за приятен ден. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.